Здравейте, госпожо Панчева! Днес е нашият коледен базар на нашето училище Димитър Талев, 18 декември. И всъщност каква е целта на този базар? За поредна година в нашето любимо иновативно средно училище Димитър Талев, град Добрич, провеждаме благотворителен коледен базар. Всяка година каузата е различна. Тази година каузата е свързана с довършителните строително-ремонтни дейности в нашия физкултурен салон. Той става изключително привлекателен, много модерен и много красив, но са нужни още средства, които трябва да довършим нещата, така че да можем веднага след ваканцията да провеждаме нормални учебни часове по физкултура. Изпращаме 2024 година и бих искал да ви попитам с какво чувство изпращате тази година? Какви са постиженията на нашето училище? 2024 година беше много щедра и много богата година за нашето училище. Беше щедра към даване на възможности за изява на нашите ученици и учители и големите високи отличия не закъсняха. Много се гордеем с постиженията на нашите ученици, в това число и на теб и много други ученици. Имаме над 40% от наличния състав на учениците са се изявили в една или друга форма и са получили отличия от първо до трето място. А иначе над 80% от учениците в училище участват в различни форми и показват своите знания, съизмерват се със своите съученици. Много сме горди с последните постижения в Асоциацията на Кембридж училищата в България. Имаме отличен учител на годината, госпожа Даринка Антонова, която от години подготвя нашите ученици за състезанията, международното състезание по английски язик, и нейните ученици се измерват в едно ниво, което е малко над възможностите на децата, и там получават много високи резултати на по една точка под максимума, което е изключително високо постижение. Имаме отличен и STEM проект на годината, който е на първо място в цялата страна, с ръководители госпожа Маринела Горанова, госпожа Мариана Озунова и господинка Антонова. Той се казва "Пътуване назад във времето", един много интересен, много ефективен и много запомнящ се урок, който беше изнесен пред 150 учители и ученици, които бяха гости на тази годишния регионален образователен форум по иновации в действие. Нашето училище беше избрано да бъде домакин. Там се случиха много добри изяви, поле за съревнование и за съизмерване на добрите практики на учители и ученици от цяла Северна България, от област Варна, Шумен, Търговище, Силистра и Добрич. Тази година беше изпълнена с много радост, с много вдъхновение, и я изпращаме с пълни сърца за всичко, което успяхме да направим. Така че 2024 беше една великолепна година за нашето училище. С какви думи ще изпратите 2024 година и ще посрещнете 25-та? Към всички талевци? Към всички талевци искам да изкажа своите благопожелания за светли рождественски празници, да са пълни сърцата ви с любов, да са пълни трапезите ви с изобилие, да са пълни домовете ви с уют, топлина, радост и щастие. Пожелавам новата 2025 година да бъде още по-щедра, още по-богата, да бъде мирна, да бъде спокойна, да бъде благодатна, да бъде изпълнена с чудеса за всеки, кой каквото желае да бъде най-доброто за него. И с цялото си сърце казвам, нека всичко казано да бъде.
Скъпи талевци, от името на ученическия съвет на Средно училище Димитър Талев искам да благодаря на ръководството на нашето училище за това, че винаги ни помага в нашите инициативи. Изпращаме 2024 година с невероятно щастливи чувства. Искаме да ви пожелаем 2025 година да бъде за вас здрава, успешна и щастлива. Весели коледни и новогодишни празници!